Ето, почвам да предавам на живо. Остават съвсем малко минути до пълното слънчево затъмнение в Ричардсън, Тексас. Облаците покриват слънцето, но то все пак се показва. Вече луната го е покрила и го е скрила 99%. Остават няколко минути. В парка е вече полутъмно и хиляди хора чакат и се наслаждават на гледката, която не беше напълно скрита от облаците. Ето, Full Solar Eclipse. Показва се слънцето. Облаците се показват, но остават още няколко минути то да се скрие напълно. Ето. Ето. Красота. Ще снимаме каквото се вижда. И след малко ще стане тъмно на целия парк. Вече е почти тъмно. Още няколко минути. Ако нямаше облаците, щехме да видим звездите. It's dark already. You don't need to put the glasses because they is closed. Anyway, just take the glasses. Останаха последни минути. Вау! Постепенно се стъмва в парка. Само след няколко минути ще бъде пълна тъмница. Full Solar Eclipse in Richardson, Texas. Виждате, парка е вече тъмен. 1:40 p.m. is already dark. Бавно и постепенно се стъмва. Вау! Браво! Стъмни се! It's dark! Пълна тъмница! Вау! Така ще бъде 4 минути. It's gonna be 4 minutes. Here's this Chan. See? Hi! I need to do the car. I need to charge my phone. It's gonna be 4 minutes only. Just wait and enjoy. Ето го. Тъмнина. Няма звезди по простата причина, че е много облачно. Но се стъмни. It's so beautiful. Light coming. It's like dark. Патиците са оплашени. Тъмница. Тъмнина. Така ще бъде още няколко минути. Нощните лампи в парка светнаха. Красота! 1:40 след обед PM. Ще видим колко ще продължи.
Патиците са оплашени. Ето го. Ето го слънцето. Опитвам да правя видео за вас, но снимката може би ще да е по-хубава. Вау! Ха-ха! Ето. Ето го. Ето, диска на слънцето се показва напълно скрит от луната. Това е уникално явление. Красота. Ето и леко по леко почва да излиза. Аз снимам с голи очи за вас. Уникално видео на пълното слънчево затъмнение в Ричардсън, Тексас. Ето постепенно започва да се съмва. И постепенно слънцето се показва. Ще си сложа слънчевите очила. Нямам специален филтър да снимам, но пак стана красиво. Ето. Леко по леко светва езерото и патицата са щастливи. И сега е полумрак. Светва и би трябвало лампите да угаснат. Това е пълното слънчево затъмнение, което се вижда един път на 100 години. Аз го виждам втори път след 1999 година в Каварна и Тюленово, България. Сега го виждам в Ричардсън, Тексас. Ето, вече е светло и бавно по бавно дискът на луната освобождава слънцето и се почва да се светва. Това е. Не съжалявам, че взех day off и че предавах за вас красота. Красивия парк в Ричардсън. След това ще стане голям трафик и милиони хора дойдоха в Тексас, за да видят това 4-минутно природно явление. За вас предаваше най-готиният фотооператор и репортер Николай Петров.